Аз съм на работа и само набързо се включвам да ви поздравя и да ви кажа, че току-що по радиото пуснаха новата песен на победителя от X Factor, която между другото е написал Ed Sheeran. Песента е коледна, чуваме я за първи път. Тук през изпредналия уикенд бяха финалите. За Здравко този път не гледахме X Factor, въпреки че сме му големи фенове, поради простата причина, че много ясно показаха, че всичко е нагласено. Ако не се лъжа, беше на Six Chair Challenge. Госпожа Осборн не даде стол на Ханиджи, за което може би сте чували, може би не сте. Може да погледнете в YouTube, със сигурност има клипчета за това как пее. Всички много и се смяха и според мен изобщо не заслужаваше да спечели място на фона на всички останали, които пееха разкошно. И малко се разочаровахме, но явно някой, кой ли, е казал, че трябва да се върне и я върна обратно в предаването. Това беше причината да спрем. От толкова много приказки всъщност исках да ви кажа, че новата песен, реално коледната, не ме е грабна от първото слушане, ще кажа, но това, което искам да ви кажа е, че гласът на това момче, което се казва Макс, страшно напомня на този на Шон Мендес. Та ще видим какво ще се случи с него за бъдеще, тъй като преди 2 години победителят, който беше Бен Хейнал и песента, която всъщност му подариха тогава и аз много харесвам и тя е между другото на сватбения ни трейлър, който може да гледате в канала ми и ще го посна отдолу. Вече не я въртят, нищо не се чува за него и той песен не прави. Да се надявам наистина всъщност да не е до това кой Саймън Кауъл харесва, а наистина да се дава шанс на талантливите хора, защото пък победителката от миналата година, Луиза Джонсън, прави много хубави песни. Последната песен много ми харесва. Как се казваше? Сега я забравях. За нещо за парти ставаше въпрос и как не може да пропуска партите, разни такива неща, но е много хубава. Момичето е много сладко, но наистина Саймън много я хареса в предния сезон и явно наистина всичко се зависи от него. Стига толкова за днес. Дойдохме в центъра на градчето, където работим, за да влезем до здравословния магазин, да видим дали са заредили с чипс от киноа и леща. И аз искам да влезам до книжарница, да видя дали има тази книга, за която ви споменах. Картичка за рождения ден на колежката, който е в неделя. И бланка за... Искам да си сменя шофьорската книжка с английска и трябва да си взема бланка от почтата. Оказва се, че шофьорската ми книжка леко е изтекла. Сега няма да шофирам, докато не я сменя, но повярвайте ми, не искате да си имате работа с българското посолство. Звъннахме да видим дали може направо да я сменя за английска. Може, така че още по-добре. Рая на картичките. Ще обядваме чудесното зеленце, кисело зеле с свитко, което Здравко направи в събота, докато аз правих меченцето и тогава почти нищо не снимах. Това е последните 2 порции, които останаха всъщност, и домашно направен хляб. Да ни е вкусно!
Много я харесвам тази треньорка, защото страшно ни взима здравето много ни пъти. Даже дъбито ми е мокро. Няма да ви казвам как разкошно мирише. Тук в момента се готви агнешко на slow cooker. Почти не го ползвам между другото, но днес решихме да го извадим. И ще добавям скоро ориз и гъбки и ще стане един път. И междувременно ще ви покажа как да се направите най-вкусните и най-лесните възможни сирени питчици. 2 чаши брашно, чаша кисело мляко, в което сме сложили чайна лъжичка сода и сирене. Измервате всичко с една и съща чаша. Аз понеже имам 2 еднакви, съм ги сложила така. Една чаша. Киселото мляко, като му се сложи солата, трябва така да шупне. Шуп. Втора чаша. Така, в купата вече имам 2 чаши брашно, чашата кисело мляко и сиренце, може би 300 грама някъде. Ако обичате повече, сложите повече, ако не обичате толкова сирене, по-малко. В момента съм ползвала една фета, тъй като българското сирене не свърши. Но да се надяваме, че като отидем до Лондон, евентуално може би следващата седмица или скоро, ще си вземем българско сирене. Много обичаме кисело мляко, но нещо съм отвикнала от българското кисело мляко. Като се прибираме до България, обикновено пробвам най-различни марки и не ме харесва. И явно, не знам, или много са го развалили, или просто на мен вкусът ми вече се е променил и просто не ми харесва. И си купуваме от тук Greek Style йогурт. Сега го умесваме, като не прекалявайте с месенето. След това с навлажнени ръчички или с ръчички в олио правим топчета и ги поставяме в намазнена тавичка. За тази стъпка може да извикате малките си помощници на помощ. Много е важно да се прави с пръстче по една дупчица в средата на всяко. Аз, тъй като моя малък помощник по-добре да не пипа храната, ще го правя сама. По една бучка масълце в всяка дупка. Това е. Така тавата отива в фурната. Предварително съм я загряла на 200 градуса. Сега ще я намаля на 180 и ги пъхам. Тази рецепта знам от майка ми. На времето тя разнообразяваше, като слагаше нарязан кремвирш вътре. Ние кремвирш от доста време не ядем. Но ако вие ядете, може да сложите или топено сирене, някакви други видове сирена също. Ние слагаме кашкавал, но аз го слагам, когато вече се запекат, малко преди да ги извадя, само за да се разтопи самия кашкавал. Не искам да се запича. Стават много вкусни. Наистина страшно вкусни. Приготвям ги утре за закуска на работа. Айде избери си едничка. Само една може. Другите са за работа. Това най-голямата, ли? Разчупи да видим вътре как изглежда. Стана ли са? Да. Какво правиш, бе? Ще изберем още една. Нали само по една? Бравко, аз до всякъде беше, бе? Какво? Преди това. Преди това беше ли на фитнес? Не. Не. Те сега много шпара. Да видим в средата как се да им покажа. Пухкави ли са? Стават ли? Да. Ама вкусни ли са? Да. Ама пали ли? Не. Не, бе, не. Сега си на мен. Не толкова близо. Какви са вкусни. С Здравко тази вечер гледахме нов за нас сериал. Ние обожаваме да гледаме сериали. Сериала се казва Westworld.
с Антони Хопкинс. Аз скоро не го бях гледала във филм. Интересно е замислен. Интересна, може би ще е историята. Първият епизод в интересния са не можа чак толкова много да ме грабне, но мисля, че има потенциал да се развие и да стане много интересен. Но сериал, който бих ви препоръчала и който коментирах вчера с една моя позната във Facebook, затова се сетих сега да го споделя на вас, е Stranger Things. Ако не сте го гледали, така погледнете, може би трейлера, да видите за какво стана въпрос, но от типа сериали, който не е момичешки. Така ще се изразя. Малко по-крипи е, историята е по-особена, малко е страшничък. Дори мен на моменти, имаше моменти, в които ме беше страх, но много ни хареса. И на мен, на Здравко, въпреки че той като почнахме да го гледаме в началото, беше такъв един малко правеше, че не му харесва. Може би наистина първият епизод не го е грабнал, но после след това стана много интересен. Така че те не са много епизодите, но в момента снимат втори сезон. Доста ме се спи. Приятели, изпращам ви целувки. Ще се видим скоро.